това видео ще ви покажа как да сложите по-нова и по-бърза операционна система на вашия Samsung Galaxy S4 Mini. Като за целта ще минем през инсталиране на Recovery, през инсталиране на ROM и ZIP файлове, до бутване вече на новата операционна система. Приятно гледане! Като за начало на вашия лаптоп трябва да сложите ето този или... За начало на вашия лаптоп трябва да имате вече инсталирано ето тази версия на Recovery. TWRP Recovery версия 3.2.1. Ще оставя линк за нея долу в описанието. След като вече сте инсталирали новото Recovery, ще трябва да го инсталираме на този телефон. Какво правим за целта? Като за начало трябва да го изключим. След като вече сте изключили вашия Samsung Galaxy S4 Mini, сега трябва да го вкарате в Download Mode. Как става това? Натискате Volume Up бутона, ето този, за намаляне на звука, Home бутончето и Power бутончето, като ги задържате за около 3-4-5 секунди, едновременно. Би трябвало, ако всичко сте направили както показах, да ви излезе ето този знак. За да продължите, натискате копчето за усилване на звука. Честито! Вече сте в Download мода. Това, което трябва да направим сега, е да включим с кабел телефона към нашия лаптоп. Ето в случая използвам microUSB. Включваме го. След което трябва да отворим една програма Odin 3, за която също ще остава линк долу в описанието. Чрез тази програма ще сложим съответно рекаверито на телефона. След като вече сте инсталирали Odin 3, който изглежда по ето този начин, това е самата програма, ето пише Odin 3. Сега приконектнат към лаптопа телефон, би трябвало ето тук да ви излезе Added. След това трябва да натиснете ето това AP и да изберете съответното Recovery. Как ще стане това? Намирате го някъде във файловете, къде сте го даунлоуднали, слагате го и натискате Open. След като сте сложили необходимия download, би трябвало ето по този начин да ви изглежда самата програма. След което идвате на Options, unmarkвате Auto Reboot and F Reset Time, след което цъкате Start. Когато стане готово, ето тук ще ви изпише пас. След като изпише пас, вече може безопасно да премахнете вашето устройство от лаптопа. След като вече сте инсталирали HP Recovery-то и сте шътдаунали телефона, сега трябва от самия лаптоп да качим на SD карта, ZIP и ROM, който ще ви трябват за самата операционна система. Файловете, които трябва да инсталирате, са ето този файл, след което това е ROM и което е ZIP, ето това е ZIP. Както и за Recovery-то и за всичко, ще има линк в описанието за тези две неща, които трябва да налоднете на своя компютър. Сега с помощта на ето този карт ридер и на ето тази microSD карта ще прикачим файловете в телефона. Как става това? Слагаме SD картата в ридера и я слагаме в самия компютър. След като сме сложили картридера с картата в самия компютър, ето тук ще ви излезе самото USB, където сте включили. Цъкате на него и се отваря картата. И се отваря SD картата. След което трябва да прикачите, както казах, ето този файл и ето този в самата карта. Как става? Това е много лесно. Идвате на download, където сте ги downloadнали, цъкате го, Ctrl и C,
Ctrl+C, идвате тук, Ctrl+V и то просто ще ви се сложи. Така правите и с двата файла. Тези другите файлове са за други операционни системи, но на вас ще ви трябват само тези двата, които показах преди малко. Сега, след като вече сте ги сложили в SD картата, можем да еджекнем USB устройството. Как става ето това? От тук. И ето, Eject USB Drive. Цъкате го и ще ви излезе ето това. Save to Remove. След което изваждате картридера. Взимате си картата. Слагате я в телефона. Случая на Samsung Galaxy S4 Mini е под батерията. Но няма значение. Слагате я в телефона. Както може би сте забелязали, тази карта е 32 гигабайта. Не ви трябва толкова голяма карта. Мисля, че и около 2 гигабайта карта ще ви свърши работа, понеже то файловете не са повече от гигабайт и половина, 1 гигабайт. С това аз такава имах, но няма значение. Стига да е над 2 гигабайта. Слагаме батерията и сега трябва да вкараме телефона в Recovery мода. Как става това? Този път вместо с Volume Down копчето, с Volume Up. Това за усилване на звука, Home бутона и Power бутона. Натискаме ги едновременно. И ето тук трябва да ви се покаже ето това синьото. Recovery Bootable. Така. Изчаквате телефона да зареди. Ето както виждате, Recovery-то. Така. Най-вероятно на вашия телефон ще има някаква операционна система, освен ако не сте го резетнали, но за да махнете, идвате тук на Wipe, Advanced Wipe и избирате Art Cache, Data и System, т.е. да ги изчистите. И като слайпнете тук, би трябвало да се изчистят. Сега, как става инсталацията на самата операционна система? След като сте ги изчистили, връщате на ето това меню, това става с ето това бутонче за къщичка, идвате на Install, първо избирате Aroma, който е ето този ROM, ето 14.1, ето го, след което вместо да слайпвате веднага, цъкате Add More Zips и избирате zip-а, който също инсталирахме заедно с ROM. Ето това е zip-а. Ето го. В момента това го избираме от SD картата. Нали? Трябва да си го вкарате на SD картата, да го сложите в телефона и съответно да го изберете. Така. След което, без да цъкаме нищо друго, без да цъкаме нищо друго, слайпваме и изчакваме телефона да си зареди. След като операционна система ви е заредила, на вас ще ви изпише да си направите там български език, да си направите, да си свържете интернет и още някои неща. След което, ето по този начин изглежда версията на Android. Ето я.
сам се оправя с времето. Това, което исках да покажа, ето, момент само, така, ето. Айде го да. Ето, версия на Android 7.1.1. Ето това е рома, който сложихме. Тук са други информации за самия телефон, но пък ето модела на устройството GTI 9195. Ще оставя линкове за всичко в описанието. И съответно надявам се да съм ви помогнал. Ако видеото ви е помогнало и наистина е така, ще се радвам да се абонирате за канала ми. Харесайте видеото, напишете коментар дали такъв тип видеа са ви интересни и дали бихте искали да продължа да качвам такива тип видеа. Нали, не само с този Samsung, но и имам и други телефони, които имат нужда от смяна на операционната система. Ако искате, пишете. Също така, ако искате геймплей, мога да направя. Целта ми към момента са 50 абонати в YouTube, за да може да се пускам от време на време на лайв в YouTube и примерно да играя игри, да стримвам. Така че съпортвайте, помагайте, абонирайте се, лайкнете и айде, чао!